Как и дали изобщо би се променил политическия хоризонт при едни евентуални предсрочни избори и какъв е шансът на новите проекти за привличане на избиратели? За това ще говорим сега с политолога Борис Попиванов. Добро утро, господин Попиванов. Добро утро. И така, управляващите успяха да отхвърлят ветото, наложено от президента Плевнелиев, основно с гласовете на Атака. Знаем, че БСП и ДПС нямат достатъчния брой за отхвърляне на едно президентско вето. Все по-явна става подкрепата на националистите към управляващите. От ГЕРБ от своя страна се заканиха пък да търсят вот на недоверие. Ще успее ли един такъв вот на недоверие, след като очевидно има здрава подкрепа на управляващите и те си осигуряват мнозинство? Септември очевидно ще бъде доста горещ месец, вероятно по-горещ извън метеорологичната прогноза от това, което наблюдаваме в момента. Заедно с това един такъв вот на недоверие вече влиза изцяло в рамките на парламентарната процедура и на изискванията, които могат да се отправят към едно или друго гласуване. За вот на недоверие, за да мине, е необходимо нещо повече от гласовете на Атака, защото в крайна сметка 121 гласа ГЕРБ и Атака не могат да съберат дори заедно. Без да говорим, че далеч не е сигурно, че Атака би подкрепило подобен. Знаем обаче, че в БСП има известно разделение. Знаем, там има противоречиви лагери. Ставаме свидетели на изявления на несъгласие, очевидно, с лидера на партията. Така че, може би е възможно да бъдат осигурени някои гласове. Аз по-скоро се съмнявам, защото това, което донесе изключително бурната, напрегната, драматична политическа обстановка последните над 2 месеца и в частност, разбира се, протестната вълна, е едно втвърдяване, едно консолидиране на основните партии, които почнаха да след първоначалните колебания, след първоначалните вътрешни несъгласия, неразбирателства, започнаха да се чувстват заплашени, особено БСП, от това, което се случва навън, което се случва на улицата. Поради което струва мисля, че временно са склонни да забравят своите противоречия и да бъдат единни, когато става дума за собственото си оцеляване. Отоплаха ли, като че ли управляващите потърсиха помощта на свои симпатизанти, най-вече от провинцията в петъчния протест? Защото знаем, над 40-50 автобуса пристигнаха в столицата. Повечето от присъстващите твърдяха, че спонтанно са се организирали сами, си платили горивото, въпреки че знаем, че поне в такъв мащаб е необходима сериозна организация. Още повече много от лозунгите бяха отпечатани, професионално в печатници бяха еднакви. Тоест, очевидно имаше организация на протеста. Страх ли ги управляващите от продължаващите протести, които настояват за оставката на кабинета Орешарски? Най-малко влизаме вече в една битка за политическата инициатива през септември. Това, което случи на 16 август, беше нещо като предварително премерване на силите. И всъщност управляващите успяха да постигнат нещо много съществено и това е да изравнят някакви силите. Защото 2 месеца ние бяхме свидетели на това как основната инициатива се държеше от хората, които протестират, а всичко останало, което виждахме, беше реакция на управляващите. Те реагираха на това, отбраняваха се, обясняваха се и прочее. За първи път, като че ли те някакви изненадаха с изпреварващ ход тези, които искат тяхната оставка. И някакси вече резултатът е едно на едно, защото те показаха нещо, което протестиращи ще да се съобразяват от началото на новия сезон и това е, че винаги могат да извадят достатъчен брой хора в своя подкрепа, ако решат, което някакси променя ситуацията, в която мнозина протестиращи смятаха, че те са, така да се каже, народът и че също тяха само с депутатите и министри, изобщо елита на парламентарното мнозинство, вече виждат, че когато имаш партии с сериозни местни структури, с сериозно разклонена, така да се каже, мрежа от свои представители по места, това вече винаги може да доведе до някаква организация на сериозни действия. Така е, и знам, че традиционно левицата и специално БСП се представя по-лошо в столицата на избори, т.е. огромният брой избори за левицата идва от провинцията и е разбираемо тази разлика в силите на хората против кабинета Орешарски, които са в столицата, да. И тези, които са от структурите, които подкрепят парламента. Впрочем, не ли това опит за противопоставяне на българското общество? До сега чувахме обвинения най-вече към президента Плевнелиев, че той разединява нацията. Тези обвинения бяха направени от управляващите. Сега обаче, като че ли те се опитват да сблъскат българското общество и две групи в него и едва ли не да ги насъскат една срещу друга? То вече е сблъскано някакси. Аз не мисля, че тук се стигна до някакъв нов ръст на конфронтацията, защото най-малкото от времето на референдум в началото на годината вече на повърхността излязоха тежки разделения в българското общество. Излезе едно огромно напрежение, което води до конфронтация, до непримиримост, до взаимно неприемане на позициите. И ние го наблюдахме включително и по време на протестите. Тоест тези хора, които бяха докарани с автобуси в София, просто изведоха за пореден път на показ това, което така или иначе виждаме от
от 6 месеца поне насам. Знаем, че се повтаря често тезата в общественото пространство, че има платени протестиращи. Очевидно има и в двата лагера, не можем да кажем. Въпросът е в техния брой, защото ако от 1000 протестиращи 20 са платени, това не е проблем. Проблемът е от 1000 протестиращи, ако мнозинството 800 са платени, тогава е проблем. И наблюдавате ли някаква такава диспропорция? Някакси единия протест наистина изглежда организиран и платен, докато другия е по-спонтанен, хора, които отиват да протестират след работа. Така, но по друга страна вече пък имаме и подписки, които са които искат да дадат някакъв шанс на правителството. Имаме най-различни прояви, които показват, че може би няма смисъл да броим платените и неплатените, хората, които са на улиците в София, хората, които не са. Да се види по-скоро какви са перспективите, които тук нататък следват пред мнозинството. Значи, видно е, че това мнозинство има известна подкрепа, независимо дали я мерим с тия автобуси. Не, не би тя да я мерим с това. Има известна подкрепа и тази подкрепа, разбира се, не е безусловна. Тя тепърва ще бъде поставена под въпрос с политиката през следващите месеци, защото основното, по което ще се оценява това правителство, дали има изобщо някакъв шанс, това са неговите действия от началото на започваща след няколко седмици парламентарна сесия. Именно подготовката на новия бюджет, изобщо стратегията, която ще бъде предложена в рамките на следващата година, и вече ще можем да преценим дали са пропилени всички шансове или напротив, до сега само е било първоначална схватка без ясен победител. Въпросът остава в това обаче на къде ще поемат протестите от тук нататък, защото сега от пускарски сезон и разбираемо далеч по-малко хора са на площад Независимост всяка вечер. Проблемът ще дойде вероятно през есента, когато повече хора ще бъдат в столицата, и дали няма да станем свидетели на отново сблъсъци, като например обграждането на Народното събрание, в което бяха блокирани вътре депутатите. Т.е. ще се изостри ли конфликта и ще намерят ли управляващите някакъв общ език? Ще убедят ли протестиращите, които искат оставката, да дадат отсрочка на правителството? Тези хората да могат да бъдат убедени. Въпросът е дали няма постепенно да се разочаряват от неизпълнението на тяхното основно искане. Защото това, което един вариант е да се разочароват от неизпълнението, да. Другият вариант е от мирни протестите да се превърнат. Мина към не толкова мирни. Това е, за съжаление, риск, който винаги съществува и който трябва да бъде много внимателно преценяван от мнозинството, защото в крайна сметка то трябва да предложи на тези хора не нещо, с което да се съгласят видимо и да кажат добре, доволни сме, но поне някакво удовлетворение на нещо, което те биха приели. Защото и плюса и минуса на този протест беше, че той се фокусира, концентрира се в едно искане, и това е оставката на кабинета, и трудно някакси може да има гъвкавост в диалога с управляващи и с друга част на обществото, поради което това, което трябва да бъде направено от самото мнозинство, това са някакви отстъпки, които да покажат, че са склонни да чуват и двете страни. А заедно с това двата основни фактора, които могат да доведат до ескалация на напрежението, не е толкова вътрешната воля на протестиращите се мина от мирно към немирно протестиране, колкото било някаква нова къпна грешка, авантюра, гаф на правителството, а знаем, че той е способно на такива неща, било ескалация на действо страна на президента Плевнелиев, който се припознава, все пак стои ми се като най-голям авторитет страна на протестиращите, т.е. той допълнително да излезе напред с своите послания и също да даде нов импулс, нова инжекция на самия протест. Въпреки че той го направи вече няколко пъти, но все пак ролята на президента е ясно разписана в Конституцията. Въпросът, че с протести и без тях, независимо колко дни продължават, ние ежедневно ги броим, но правителството на Пламен Орешарски категорично действа в много посоки. Една от тях е обаче промяната в кадровия състав на множество министерства, на държавни компании. Някои говорят, че става въпрос за една цялостна чистка в всички ведомства, премахване на удобните хора. Има ли нещо такова? И всъщност това не е изненада. При всяка смяна на кабинет в България наблюдаваме така промяна на ръководни постове. Въпросът е до кога ще продължава това? До кога експертите няма да са експерти, когато се сменя кабинета и ще се налага да бъдат уволнявани? Това е генерален проблем наистина на България. Липсва е независима администрация, която да има и самочувствие, и статута на недосегаема от политическата конюнктура. Т.е. такава администрация, която да бъде организирана, ако ще ти синдикално организирана, да знае правата си, да може да се защити
при всеки опит да бъде извършено посегателство върху нейните позиции. За съжаление не го виждаме, защото в крайна сметка това, което едните наричат чистка от страна на другите, просто е освобождаване от некомпетентни служители на предишната власт. Защото виждате, че винаги може да има и две гледни точки. А за мен в случая генералният проблем на това правителство е в кадрови аспект, е това, че не може все още да окомплектува своите политически назначения. Имам предвид всичките заместник министри, областни управители и така нататък. Т.е. това, което е прерогатив да бъде сменено при всяка власт, защото става дума нали, точно за политически постове, а не толкова това, което започва да прави не с този темп, който се правеше преди, вече в самата администрация на по-низките равнища. Започва се някакси отдолу нагоре. Започва някакси отдолу нагоре. Виждате, че вече 3 месеца това правителство е на власт и все още нямаме пълен състав на така наречения втория ешелон на властта. Нещо, което винаги създава проблеми при нормалното функциониране на ресорите, при нормалното разработване и така политическо наблюдение на политиките, които ще се предприемат. Няколко нови проекта стартират в опит да бъде създадена реална опозиция или алтернатива на управляващите при едни евентуални избори. Начало като че ли в класацията излиза реформаторския блок, около който вече се обединиха доста партии и сдружения. Какви са шансовете на реформаторите? Изобщо на първо време могат ли да прескочат бариерата от 4% при едни евентуални избори и изобщо могат ли хората да се припознаят от тях? Защото в други политически кризи в България, в близкото минало, винаги е имало ясна алтернатива и недоволните от властта винаги са се ориентирали към ясна формулирана алтернатива. В момента като че ли това го няма? В момента като че ли това наистина го няма, същевременно реформаторския блок има най-големи шансове с това, че една значителна част от протестиващите харесват неговите политически позиции, харесват декларацията, с които излиза реформаторския блок. И ако има проблем с него, то това не е толкова отношението на протести на улицата към него, колкото вътрешните отношения, защото той рискува с своето така, с непремерените си вътрешно разширяване да се превърне в нещо като Ноев ковчег на малки и маргинални партии. Те започнаха като 5, станаха 7. Знаем, че има поне 5 още, които кандидатстват за участие в него. И този тип стратегия, и ако щете, идея за разширяване чрез механично присъединяване на едни или други политически субекти, би трябвало да бъде на втори план. На първи план трябва да бъде по-скоро обединяващите идеи, с които могат да бъдат предложени на обществото. Знаем, че заради разнородността на субектите, които влязоха в реформаторския блок, за сега техните основни послания към обществото са на равнище защита на правовата държава, защита на реда, на правата на човека, срещу политическите назначения и така нататък, всичко това, което случва в България, което изведе изобщо на преден план необходимостта от подобен реформаторски блок. Но това не е достатъчно, когато става дума вече за избори, за управление, за участие, и те трябва да отговорят на два въпроса. Първо, каква ще бъде точно политическата линия, която ще следва от една страна, и второ, разбира се, неизбежното, какво ще бъде реалното им отношение към ГЕРБ, защото не бива да забравяме, че все пак ГЕРБ е с много по-голям електорален и политически ресурс в момента, ако ще и парламентарен ресурс от реформаторския блок, който не е представен в парламента, а заедно с това наближават и избори за Европейски парламент през май следващата година. И всъщност от септември ще започне една дълга предизборна кампания на европейско равнище, в която Европейската народна партия по-скоро би насърчавала сближаването между реформаторския блок и ГЕРБ в търсенето на повече места. Знаем, че Европейската народна партия е така силно притеснена от възможността за изравняване на силите с левицата на европейско равнище и съответно ще търси колкото се може повече евродепутатски места от България, както и от всяка друга страна, естествено. Големият въпрос пред реформаторския блок остава и чии гласове ще отнеме. Единият вариант е да бъдат привлечени нови избиратели, които в последните години просто не отиват до урните, защото не виждат смисъл, не виждат своя представителство от партиите. Лидерът на БСП Сергей Станишев, ако си спомняте от парламентарната трибуна преди дни, заяви, че реформаторският блок, цитирам, ще изяде гласовете на ГЕРБ. Така ли е? Тоест, това обединение в дясно има някаква форма на канибализъм в него. Тоест, може ли да
Може би е силна дума, но всъщност в крайна сметка така е в политиката. Всеки се стреми да вземе колко се може повече гласове, включително и такива, които преди са били давани за други политически сили. И съвсем естествено, че ако продължи да се разширява, ако не пропилее шансовете си във вътрешни борби, реформаторския блок ще привлича избиратели на ГЕРБ от столицата, от големите градове, такива, които преди са виждали в него алтернатива на в ГЕРБ, става дума алтернатива на БСП, на ДПС, на статуквото на прехода, ако щете и така нататък, и които може и биха се преориентирали към едно ново по-европейско лице на десницата у нас. Най-голямото предизвикателство, разбира се, потърсят нови гласове на хора, които до сега не са били представени в парламента, които са били дистанцирани от политиката и които покрай сегашните събития, сегашните процеси, протести и така нататък, са започнали да създават въпроси за себе си, за своето място, за това какво точно искат в българския политически живот и може би биха потърсили такова представителство. Но са необходими, според мен, повече крачки от страна на реформаторския блок, за да усетят в тези хора нещо повече от възраждане на призрака на антикомунизма, да видят някаква истинска автентична европейска десница, ориентирана към семейството, ориентирана към българската традиция, ориентирана към малкия и средния бизнес. Т.е. такава, която би се харесала точно на такъв тип доста широк слой в българското общество, силно смазан по време на предишното управление. Като казваме десница и левица, в България, за съжаление, тези понятия са много силно размити и нямат същото значение и тежест, каквото е, например, в Европа, защото знаем и десните партии си служат с много леви мерки, както видяхме по време на управлението на ГЕРБ. Също и социалистите предприемат мерки, които могат да минат за десни, като например въвеждането на плоския данък и така нататък. До какво ще доведе това размиване на ляво и на дясно? Тоест, да казваме, партиите от реформаторския блок са десноцентристки или не ли проява на неактуалност, може би, както и вие казахте, тази борба на антикомунизъм, обединение на дясното като форма за борба с антикомунизма, като че ли вече не е актуална, просто друго е времето. Друго е времето и това питало се повече да почне да се осъзнава от страна на партия в България, че те все повече затънаха в едно размиване на своите позиции, размиване на политиките, което води само до едно, води до силно популистски послания и води до харизматични лидери, до опити за цялостно пренареждане на статуквото от играчи, които всъщност не предлагат нищо дълбоко, ясно и политически промислено, а само се носят на вълната на негативните настроения в обществото, на разочарованието на хора. И те трябва все повече си дават сметка, че ако искат да имат политическо бъдеще партия в България, трябва вече все повече и повече да стъпват на реално формирани в българското общество интереси, каквито има вече. Тоест има все повече групи, които осъзнават своето място, осъзнават каква политика имат нужда. И като данъкоплатци, и като... Какъв е броят на тези групи спрямо тези, които не осъзнават и изобщо нямат активно участие в политическия живот? Защото да участваш в политическия живот, това е активна дейност. Т.е. ти трябва да се интересуваш от платформите. България е малко обърнато някакси. Партиите облъчват своите избирателите. Интересуваме се от лидерите, интересуваме се от общи послания, насочени към всички. И те казват от какво трябва да се интересуват избирателите. Но именно това, че при тази криза, при тези протести, това, че няма ясна алтернатива, която да голяма, която да помете евентуалното статукво и да даде нов шанс на хората, това показва, че българското общество е фрагментирано. И вече все по-трудно ще работят популистските послания, насочени към целия народ. Така ние идваме с послания към всички, искаме гласовете на всички български граждани. Все повече и повече се вижда, че може да разчиташ на 5, 10, 15, 20, 30 може би процента, но не и на хора с съвършено различни социални статуси, съвършено различно положение, съвършено различно поставеност в обществото и в икономическите и изобщо социалните условия, в които живеем. Добре, благодаря много за този разговор. Това беше политолога Борис Попиванов с коментар за актуалната ситуация в страната и възможните изходи пред политическата криза, пред която е изправена страната.